Турската армия напредва към контролирания от кюрдите Африн, предаде Deutsche Welle. Ако такава е волята на Аллаха, ще стигнем и до Идлиб, коментира турският президент Реджеп Таип Ердоган. Припомняме, провинция Идлиб е под контрола на противниците на Башар Асад. Кюрдите съобщават за десетки загинали и ранени. По-рано Ердоган заяви намерението си да разшири военната операция по цялото протежение на турско-сирийската граница. Операцията на турската армия Маслинова клонка срещу кюрдските военни формирования в района на град Африн започна на 20 януари. С нея Ердоган се надява да приключи с кюрдската работническа партия и с кюрдските отряди за народна самоотбрана.